Здравейте, пичо, и здравейте, и добре дошли, аз съм Преслав от Трити Иванов. Днес е събота, а вашият най-любим ден от цялата седмица. Защо? Защото гледате GameCheck, вашето любимо интернетско предаване с мен, вашия любим интернетски водещ. И днес съм ви довел дистанционно по Discord, вашия любим интернетски гост. За мен е чест и удоволствие да приветствам Криси Атемпи. Дивата на българският непълнолетен стриминг, непълнолетен казвам веднага, защото аз лично ще дебна коментарите. Здравей, Крис! Здравей! Чест и удоволствие. Преди да започнем да навлизаме в съществото на нещата, имам един въпрос от две части за теб, който е много важен. Коя си ти и за какво се бориш? Аз съм някакво лапе, което просто, как да го кажа, искаше да пробие по някакъв начин. Hustle culture. Горе-долу. А какво значи да пробие? Дефинирай. Да пробия в, как да го кажа, да седна на едно място с малко по-известните хора. Как да го кажа. Искам да забавлявам хората по един начин с моята лиготия, но също време искам да бъда поне леко рекогнайзната. Защо би искала нещо такова? Ами защото още от много малка винаги съм, много съм се кефила на другите и като цяло мога да кажа, че от малка искам компютър само за да правя това. За да стримваш? И... да, буквално за това събирах, за да стримвам. Разкажи ми много набързо, в такъв случай, откъде гласът ти е познат на част от хората, които ни гледат и се чудят в момента? От 5M. Кой си ти в 5M? Кейти Кеш. Тоест, ние с тебе от около месец, може би някъде, ролплейваме заедно. Да. Какви са впечатленията ти от като цяло 5M комьюнитито в България? Ами, половината... Не половината. Може би 30% са доста лигави и не знаят къде се намират. Обаче... другите 70% са доста сериозни и става доста забавно, бих казала. Тъй като аз играя с теб от около месец, но доколкото съм наясно, ти играеш в Демократика от края на миналата година, можеш ли да ми разкажеш историята на Кейти Кеш преди тя да стане Кейти Кеш? Това е нещо, което винаги съм се чудил. Значи, Катерина Джовани, преди да стане Кейти Кеш, се казваше така. Тя беше... значи мога да ти разкажа като цяло историята и преди да дойде в този нов град. Значи тя... Тя е пренесена история през сървърите. Не. Тя е измислена. Той концепцията. Концепцията на историята. Обаче съм я нагодила така, че да си пасне с концепцията на един друг герой, който е от друг сървър. Защото те са сестри. Ага. Значи сестра ѝ се казва Лилит Уолкър и всъщност тя е албинос и тя с бялата коса, обаче Катерина е с черна коса и защото Катерина е решила да се бладиса като сестра си, затова тя е с бяла коса, а пък в момента Лилит е с черна. А коя е Лилит? Лилит е моя най-първи герой, в смисъл първия ми actual персонаж, който съм си направила за някакъв по-сериозен сървър. Добре, разкажи ми от ден едно до срещата с господин Purple Imp, какво се случва в живота на Катерина Джовани? Това е нещо, което винаги ми е било интересно. Ами, Катерина Джовани, първо, като дойде с този хубав самолет, тя дойде в комплект с един енот, който преди това не беше енот. Тя беше просто един франко. И този един франко, те двамата, като тръгнат, просто нямат спирка. И се забъркаха с бъргършота и решиха, че ще работят там. След това се забъркаха с някакви гангстери и ги изклониха от бъргършот, защото не бяха много активни. И бяха доста цяло, криминално проявени. Чак пък криминално проявени, имаха точно две къщи в досието си, но да. Почнаха да правят къщи, почнаха да правят някакви обири, някакви глупости и минаваха от генг на генг, защото
предишния ген го затвориха и ги изнудваха за пари. Нас ни изнудваха за пари. Но за колко пари ви изнудваха? Всеки ден по 14к. Да плащаме някакви работи. Господин Пърповик, трябва да вземе пример 14к на ден, звучи добре. На човек. И то само на нас, на другите, които си бяха пари там, изобщо не искаха такива пари. А на нас не искаха. За някакви глупости, за материали. За фирмата. За фирмата, да. Да има готвача да сготви, за да продадат момченцата след това, да не ги фанат дебелацата. Да, и след това, този генг се разпадна и Кейти, така се каже, и Енота отидаха при Ембата. Кой е Ембата? Не знаеш кой е Ембата? Никакви да... Ембата беше генг лидер на клуб 777. И аз точно не разбрах какво се случи с него, но ние тъкмо се присъединихме към тях и не мина една седмица и той беше баннат. За винаги. Не знам, май да. И от тогава, нали, колко разпространява фриембата хаштага. Колко тунджата разпространява хаштаг фриембата, да. О, това е някаква много, много сериозна злоба. Да, не знам защо са го баннали, но... Не е моя работа. Моите впечатление е, че много трябва да се постараеш, за да те баннат от Демократика. Демократика е доста чил сервер. Да, мен до сега не съм е уорнвали, но... И не искам, честно казано. Не обичам да се забърквам в някакви такива гадни каши, като за бан. Видя ли, Веско, как ме изтроли вчера? Аз вчера получих официален уорнинг. Така ли? Аз не съм... Не видях. Не съм гледала. Мисля, че ти ми се обади. И аз ти казах, че трябва да се видим на имението. И ти казах след 4 минути, нали така? Mm-hmm. И се забавих. Забавих mm-hmm. се, защото като се качих в колата, станах хеликоптер, разкочих от колата и умрях. И докато чаках таймера за болницата, отидох да се изпека и като се върнах, бях ревайвнат. Имах голям warning, нали, който се използва за player warning от Веско и пишеше Усмафия. Усмафия. Да. Така че ме изтроли вчера. Да. Аз разбрах, че си покясал по пътя. Да. И затова викам на панта, сполко бе, той ще дойде. Имаше хеликоптер. Добре, сега, откакто играем заедно, как би описал експириенса? Много забавен, честно казано. Не мисля, че съм правила нещо такова някога. Не, очевидно никой не е правил нещо такова някога, защото то на първо четене, нали, докато влезеш в екосистемата, изглежда много стряскащо и странно. Да, в началото им беше ужасно кринджево, обаче с времето някакси свикнах и ми стана по-нормално. Сега всичко е 6. Защото той е много чил ролплей. Технически е много чил ролплей. От време на време слушаме челги, нали, това е най... Това е най-важното. Ако няма челги, тогава какъв е това ролплей? С нощи, докато те метагеймех гнусно на стрим, имаше един човек в чата ти, който постави, нека така да кажем, който постави под морален въпрос това, че ти си непълнолетна, аз съм на 30 години, с тебе ролплейваме сводник и неговата психоложка. Как би коментирала опасенията от този сорт? Тъй като очевидно тук има истински съществуващ морален казус. Не само за теб, а и за другите момичета. Ами, според мен това, което се случи вчера, не беше окей, защото, честно казано, това е само игра. Ти не би тръгнал да сводничиш някакви непълнолетни момичета. Просто е така. В смисъл, то не е окей, но не мисля, че и би тръгнал да правиш нещо такова, като си имал на предвид, че така твоята кариера ще бъде на карта. По един или друг начин. Не само на карта, но според мен тук ултимативната гледна точка е това, че ако според някой беше проблем, нямаше да се случва наживо в Twitch. Да, нямаше да се случва нито в Twitch, нито в сървъра. Именно, да. Тъй като смятам, че всички сме големи зрели хора и сме наясно с това как са нещата в света. Според мен по-сериозният морален казус е този, че има хора, които го гледат по този начин. Това е фъктъп нещото. Това е всъщност фъктъп нещото. Че... Да, те не виждат факта, че това все пак е ролплей. Ние трябва да се имърснем
на максимум. В смисъл това, че аз нямам 18, не означава, че героинята ми няма 18. Естествено, аз тук по-скоро визирах факта, че за да ти хрумне нещо такова и да го поставиш по този начин, по който господин вчера го постави в чата ти, това нещо трябва да фигурира в неговата ценностна система. Което е фактът. Да, така е. Криси, какви са, по какъв начин това да си... Това е винаги въпрос, който задавам на стримерите, които са още ученици, тъй като много харесвам отговорите на този въпрос. Какво е да бъдеш едновременно стример и ученик за теб? Какъв е твой експириенс? Сега е много фактъп, защото почнаха да ме стокват в училище вече. Почти всеки път някой ми идва на стрима и ми казва: аз те видях в еди кое си училище. В моето училище. Един и същи човек. Почти всеки път идва и ми казва: аз те видях в училище. И ми казва за какво съм говорила. И аз съм някакво... И какво? Като съм цитирила Преслав някакво като Скарлет. Това беше много... Как да го обясна? Това е нещо, което много се радвам на самия той лайн. И моите приятели те много се радват, дето тогава ме гледаха. И някакво... Не е като поздрав, просто е като inside joke. А т.е. ти искаш да ми кажеш, че стрима ти е... всички са наясно с това, че стримваш, всички са окей с това, че стримваш. Има хора, които са малко странни вследствие на това, че стримваш, но като цяло стримът и 5M са тема за обсъждане в ежедневието. Да, бих казала, че просто каквото ми се случи примерно предишния ден, след това отивам с моите приятели да се го гледали това и го обсъждаме, защото ни е забавно. Не те бъливат или нещо така? Не. Много добре. Много добре. Завиждат. По-скоро. Завиждат. Това завиждат, е приказка. Завиждат. Това е приказка. Даже се оказа, че един от моя клас даже бил ролплейвал с нас. И ти не си разбрала? Не. Той си преправя толкова добре гласа, че даже не разбрах. А кой е? Той беше един медик, обаче не знам дали е хубаво да му казвам като цяло ролплей името, защото... Е, много ясно. Мой RL името. Е, добре, няма тогава. Това няма да му кажа. Едва ли е Джоджев? Кой? Джоджев. Джоджев? Е, това е... То... Не беше ли един Джаджев? Джаджев ли? Джоджев ли? Нещо такова. Те са Гълъб и Джоджев, те нали, или Джаджев, те са шефовете там на болницата. Ей, днеска трябва да екзекутираме Гълъб. И това мога да го кажа съвсем спокойно, защото този клип ще бъде качен след лайк месец и малко. Ух. Да. И... Ти отрано ги снимаш. О, в момента сме в pre-production някак. Ясно. В момента сме в pre-production. Няма шаване. Как си представяш траекторията на Katie Cash през следващия един месец? Ами, честно казано, не знам. Тя е един много свободен електрон, който ходи навсякъде и прави каквото си иска по принцип. Важното е да отчита. Но, да, най-важното е да отчита кешовицата. Мотото на Katie Cash е от... от събота до четвъртък Кейти прави кеш. Петък Кейти чита кеш. Исках да те питам нещо. Нещо, което забелязвам за тебе като човек. От интеракциите, които имаме. Изглеждаш като изключително компетитив човек. Харесва ти да се съревноваш с другите хора. Ужасно компетитив съм. Можеш ли да определиш на какво се дължи това? Защото аз също съм адски компетитив човек. Ами, от много малко винаги хората са ме, как да кажем, слагали са ме на някакси... Не са ме приоритизирали по какъвто и да е начин. Аз от много малко обичам да се доказвам, че има за какво да ме приоритизират. И като цяло, че съм важна в собствената си история и не могат да ме правят вторичен герой. Много правилно. Интересно е това нещо, осъзнаването на същността до момента, до който ти разбираш, че си единствения главен герой в собствения си живот. И желанието за това се превърнеш в главен герой в живота и на хората около теб. Това винаги съм го намирал за много интересен социален феномен, защото такива хора са относително малко.
и са относително рядко срещани. Но пък това тук се преплита автоматично с другата ми теза, че няма нормален човек, който става контент креатор по един или друг начин. И тук идва сега другия ми въпрос. Защо би искала да бъдеш контент креатор? И защо за теб е толкова важно да станеш контент креатор? Защото смятам, че им какво да покажат себе си, като да кажем мудост или лигавня, на която мисля, че и хората ще се радват. Защото до сега това си седяло в един много, много тайт кръг от мен и моите приятели. И много сме си говорили как това със сигурност е много стрим контент. В смисъл, правим нещо и аз просто казвам това е толкова много стрим контент. И просто този стрим контент никога не вижда бял свят. Кога и защо започна да стримваш всъщност? Разкажи ми за първият стрим, който някога пусна. 2019 на 6 декември, аз си спомням. 2019 на 6 декември? Да. Ти си била на 5 тогава. Ещо такова. Twitch нямат ли някаква полиси, че трябва да имаш 18 за да стримваш? Не, трябва да имаш май 13-14 да стримваш. Ага, нещо такова беше. Да. Какъв беше първият ти стрим? Ами, беше на Майнкрафт, доколкото си спомням. С едни много години си приятели, които вече не са ми приятели, но да. Тук има история за разказване, но няма да те питам за нея. Играеш ли много Майнкрафт? Ами, преди много играх Майнкрафт, обаче тия дни доста бърнаутнах. В смисъл, аз играя Майнкрафт от... Не знам, 2017-та. Аз играя Майнкрафт от 2010-та. 2017 получих за първи път Майнкрафт на шибан таблет. На таблет? На таблет, да. Става ли за игра на таблет? Да, има. Тогава беше още Pocket Edition. А, те го направиха Bedrock Edition в някакъв момент. Да, да. Да, да, да. Аз го имам купен, ама го бях купил заради едни RTX шейдери да ги видя как изглеждат. Аз имам купена на компютъра, на Xbox 360, на някакъв много стар PlayStation, дет не си помня какъв беше. Имам го на таблета, на телефона. Ужасно. Просто имах някакъв ужасен обсешен с Minecraft. Аз трябваше да играя Minecraft където и да съм. Майко, тая година по някое време сигурно ще направя пак Minecraft сервер, ще те викна тогава да цъкаме. А, добре, добре. Добре. Анимарка ли си? Не знам. Това е сериозен въпрос. Ами, не съм гледал аниме от прекалено много време. Може би от миналата година, защото никога не ми е оставало време. Е, средата на февруари, в смисъл, това е месец и половина. И от миналата година, като... От началото на миналата година. Ехе! Значи, почнал съм едно аниме и съм на последния епизод и остават буквално 10 минути от него. Още не мога да го догледам. One Direct Priority. Някакво момиче с синя коса и някакво жълто худи. Ако ти я покажеш, се сетиш, ама името е някакво такова. Кои сте любимите анимета някога? Darling in the Franxx. И Seraph of the End. Elfen Lied не си ли гледал? Не. Май не съм. Пусни си Elfen Lied. Протагониста в Elfen Lied, Люси, е прототипа за Zero-Zero-то. И според мен Elfen Lied е хикс пъти по-добро аниме от Darling in the Franxx. Протип. Да, обаче Darling in the Franxx просто ми беше първото аниме и затова толкова много си го харесвам. Наклона черта ми повръща си в устата. Криси, събрали сме се обаче тук не да говорим за това какви скандални уибове сме, нали, нещо, за което съм сигурен, че нашите зрители вече са се убедили многократно. Айде, Weeb Gang, Vape Nation. Събрали сме се да говорим за твоята любима игра. Ще ми разкажеш ли за твоята най-любима игра, Ever Ever? Ever Ever. Ever Ever. Тя всъщност беше, мисля, че първата ми игра, която някога съм минавала напълно. Майнкрафт. Това беше... Не! Не беше Майнкрафт. The Elder Scrolls Oblivion. Аз съм ужасен фен на The Elder Scrolls игрите. Йо! Аз с тайга съм израснала. Значи, Oblivion.
За уважаемите ни зрители, които не знаят, е четвъртия Elder Scrolls, ако не се лъжа, и е този преди Skyrim. Да. Да, и Oblivion е първата компютърна игра, в която някога съм ритал труп на вълк, за да го търкалям надолу по склон на планина. В смисъл, бях толкова впечатлен от Oblivion първият път, когато играх. Но разкажи ми за твоя Oblivion experience, няма да ти разказвам за моя. Ами, значи всичко започна с това, че баща ми си първи забравил Xbox 360-ката у нас. И като цяло аз просто я взех, като се казва, скраднах си я. Краш, ба, колко може и това е. Абсолютно, откраднах си от него. Имаше някаква игра, имаше някаква кутия, просто зарована из ето тези хубави шкафове зад мен. И просто по едно време виждам някакво Oblivion Mask. Ти не разбираш, аз не можех да чета тогава. И просто чета, какво е това? Знам. И някакво отварям го и то беше някакъв Collector's Edition с една монетка и мап и една книжка като гайд. Беше много готино и някакво взимам този диск, просто го слагам и си викам, абе, какво е това мазе? Първо начало му пуска, нали, в нома като мазе. Така да. Мазе. То е a fucking jail, но да. Някакво си викам, какво е това мазе? Какво се случва тук? Просто си нямах и на идея. След това зарязах играта за още 2 години, след това пак я взех, пак я играх точно половин час. И така, докато не бях поне на 10 и тогава вече, нали, наистина разбирах от английски и знаех какво чета. И тогава реших наистина да я превъртя. И от тогава The Elder Scrolls игрите са ми били любими. Мене Skyrim много-много не ми хареса, ако трябва да бъда честен. Винаги съм смятал противно на общото мнение, че Oblivion е по-добрата игра. Абсолютно, но аз Skyrim отказвам да играя ванила, смисъл аз съм толкова много я моднах, че просто не си изглеждаш като Skyrim вече, обаче беше много красиво. Skyrim винаги е бил модърския парадайз. Да. Няма шаване там, толкова добра потреба. Нямаше край на модова там. Играеш ли като цяло RPG-та или? Да, Open World RPG-тата са ми любимите, честно казано. Quickfire няма няколко, които са ти направили такова впечатление през годините. The Witcher 3. Така. И другата The Witcher май беше 2 Director's Edition. Director's Cut. Fable играва ли си някоя? Кое? Fable. Не. Уважи се някой път на стрима. Отдели му седмица, 2-3, колкото ти трябва. Изиграй някой от фейбълите. Очудвам се, че ако харесваш Witcher и Elder Scrolls, уважи се с някой от фейбълите. Фейбълите са супер яки. Не мога да си спомня кой фейбъл беше, но както и да е, имаше един от фейбълите, който е така за мен, е едно от първите ми Open World RPG-та. Той дори не е Open World, са като се замисля. Той изглежда като Open World, но всъщност е доста по-релси. На фона на сегашното разбиране за Open World RPG, който на мене в моята ранна детска възраст ми направи така много силно впечатление. Имаше тогава Gothic игрите, също бяха разкошни RPG-та. Night of the Raven, Gothic 2, Night of the Raven. И това е игра, с която съм израснал. Като малък играх много RPG-та, с годините спрях сега игра само ролплей. Аз, честно казано, наистина не съм пипнала друга игра, освен ролплей в последната една година. Моля ти, задам един много неудобен въпрос. Добре. Супер неудобен, не си длъжна да отговаряш. Имаш ли телефон? Имам. Аха, т.е. на този телефон ползваш някакви приложения? Да. Кое ти е топ едно приложението на телефона? Ох, мисля, че трябва да е TikTok. Буквално, като нямам какво да правя, просто скровам endlessly into the void. Разкажи ми за фуриото си, какво има на него? Ох, много, много странни неща има. В момента фуриото ми е пълно с някакви филмчета, буквално, на части. Филмчета? Или филмчета, или сериали. Да, буквално. Буквално сега го отворих и първото нещо, което ми излезе, беше Steven fucking Universe. И, или как някой прави някакви слаймове, или как играе някакви супер тъпите игри.
Тоест, не си в българския TikTok. Не ти фидва българските неща. Не. Нито един път не ми е излизало нищо българско. Ако не следвам някой. Наскоро се сблъсках много ударно с българския TikTok и ми стана за зле. Това не искам да съм там. Толкова деградирало пространство. Значи аз поемам ангажимента, ако TikTok не е забранен следващите няколко години, аз няма да позволя дъщеря ми да има TikTok. Естествено, няма да окажа такъв контрол върху нея, но ще се опитам да говоря с нея и да обясня, че другите деца са тъпи и не са прави да гледат TikTok. Съжалявам, че нашите акшели ми дадаха още толкова ранна възраст да се докосна до социалните медии. Просто ме развалиха като човек. Защо смяташ, че социалните мрежи са те развалили като човек? Мисля, че ненужно се свързах с прекалено много хора, които не ми действаха добре. Нямаха... По-конкретно. Конкретизирай. Защото твоята история в момента разказана е поука за много хора. Защото, как да го кажа, тези хора ме травмираха до някаква степен. В смисъл, много обсесивни хора, които просто искат да контролират моя живот. Просто по едно место осъзнах съм някакво. Ама ти кой беше? Кой беше, че се опитваш да ми контролираш моя живот? И да ме кажеш, че съм гадно. И да ме ги оттрипваш. Какви са симптомите на това, за което говориш? Как разбираш, че някой по интернет се опитва да установи някаква форма на контрол върху теб и живота ти? Ми почва... Примерно, дам пример. Ако някой има long distance гадже или нещо от този сорт, почва да казва нещо от сорта на ама айде, моля се, направи това за теб, знаеш колко много те обичам, моля те. И някакви такива неща, които са ужасно гнусни. И това е много ясно. Мисля, че мога да кажа, че поне няколко пъти са ме травмирали по този начин. И като цяло ме накараха да не съм вече толкова доверчива на хората. Но до някаква степен ме научиха и да не съм толкова наивна. И като цяло... Да, в интернет пространството е пълно с много извъртени хора. Ужасно извъртени хора. Според мен за тези неща, колкото и да е тегаво, е хубаво да се говори, защото това са примери и поуки, които човек може да научи отвънка, не е нужно да преминава през тях. Или поне е хубаво да може да разпознава тогава, когато попада на недобронамерени хора и начина, по който тези недобронамерени хора показват своите недобри намерения. Естествено, социалните медии фасилитират такъв тип поведение, но ние като индивиди трябва да носим личната отговорност и да се справяме с такива проблеми, когато те започнат да се появяват. Не като бъдем агресивни в Twitch чатовете на хората и говорим небивалици, а когато наистина виждаме проблеми, сезираме съответните институции. Защото по този начин наистина можем да предотвратим много беле. Това е моето мнение. То е лесно да се каже, че нали, може да се сезира нещо този сорт, но когато вече си говорил толкова много с този човек и си до такава степен... Какво? Да, чух. И си до такава степен, как да кажа, attached към този човек, като цяло просто... Ти е много трудно да го пуснеш, макар че знаеш, че изобщо не ти влияе добре, какъвто и да е начин. Добре, аз това не го разбирам, тъй като съм очевидно от едно малко по-различно време и едно малко по-различно поколение. Как се привързваш към някого по интернет? Ами, мисля, че е доста лесно всъщност. Просто всеки ден си говорите, опознават се всеки ден и просто... играете всеки ден. Просто по някое време осъзнаваш, че този човек е a fucking red flag. Напоследък достигна до моето знание нещо, което аз не знаех и бях много озадачен, но сега, казвайки ми тези неща, си го обяснявам малко по-добре. И дейтинг дискорди.
Ужас. Да, смисъл. Ужас. Аз съм участвал в такова нещо, мога ти кажа, че е отвратително. Какво представлява? Ами... Това го питам... Като все едно да... Все едно си пишеш с гаджето, просто не се виждате толкова много. Ема то там не, смисъл, това не е ли перфектното място, ако ти си някакъв предатър да отидеш и да... В смисъл, ти си анонимен, ти си скрит, в смисъл, никой не може да разбере кой си, може да бъдеш всеки, има voice changer-и, в смисъл, ти си непроследим там. Да, има deep фейкове и разни работи, обаче има хора, които са всъщност горе-долу честни, или как да го кажа, поне нашата генерация не са толкова умни, че да си служат voice changer или deep fake. И като цяло, в смисъл... Не трябва да се фасилитират такива работи. Не трябва да им се дава свобода. Това са много, много опасни места. Да, но като цяло исках да кажа, че до сега поне нашата генерация не са сетили да правят някакви такива неща. И или като ти цяло... просто не знаеш по-скоро. Защото скоро май не ми се е случвало до сега. Абе, по-добре не ти се случва, по-добре на никога да не му се случва, така че стоите далеко от всякакви такива с Дискорда. Добре. Значи разбрахме се за TikTok, разбрахме се за Oblivion и сега трябва да ми кажеш кой е топ софтуера, който използваш на компаса. Топ софтуера? Ами, някакъв много странен софтуер, чакай сега ще ти кажа. Значи, буквално се чете като ISTLC, което означава... Това ти е топ софтуера на компа. Да, и сега ще ти кажа какво означава. Означава Intelligent Standby List Cleaner. И това нещо, по-скоро и SLC, какво казвам? Да, също казах, така. Това нещо ти чисти кеша от рамта, като цяло. И това е нещо, което, как да го кажа, постоянно го чеквам. Нищо, че имам 32 гигабайта RAM, просто някак си ми е останало като навик. Оптимизира ти RAM usage. Абсолютно. Е, ти си Minecraft плеер, нормално да ти трябва да си оптимизираш RAM usage. Аз и допреди месец-два бях и Chrome user, така че... Да. Мега комбото. А това е интересен софтуер. Как попадна на него? Ами, един приятел ми го показа. Като цяло ми каза, какво му нямаш този софтуер? Как така? Той е толкова useful. И аз му викам... Ти сега какво ще ми правиш, някакъв вирус ли или? Със? И ми прати някакво GitHub линкче и като цяло там си излезе всичко. Кодиш ли? А? Кодиш ли? Уча го. Да. Ама не ми е любимото нещо, честно казано. Много лошо. Има много хляб за програмистите. Има и много хляб за стримарите. Има, ама аз някак си не ме влече толкова. Стримването ли? Не. Кодването. Каква е мечтаната ти професия? Аз съм малко като Джони Синс. Аз искам да имам толкова много професии, Като Джони Синс? Ама чак сега, не мейн професията. Значи виж сега, аз... Нямам повече въпроси, господин прокурор. Сега, аз исках да бъда... Каква е мейн професията на Джони Синс? Не говорим за нея. Той виж сега, той прави мивки, той отпушва туалетни, той какво прави? Се бори с огъня. Той се бори с огъня, той сигурно и полицай. Естествено, арестува ги. Той е всичко. Арестува ги. Да. Така да, аз по едно време исках да бъда част от... от армията. Исках да бъда полицайка. Исках да бъда барманка. А сега искам да бъда интериорен дизайнер. Няма искам как да бъдеш интериорен неща. Дизайнер. Тая професия приключи курса. Защото изкуственият интелект вече прави интериорния дизайн. Така е. Мога и това. Изяда готова хляб. Ай-я-я. Изяда отвратително много хляб. Което е хубаво, защото освобождава човешки ресурс за други по-важни работи. Да, обаче, примерно хората, които обичат да рисуват,
буквално им прекрати работата. Не е вярно, не съм съгласен. Напротив, да отварям такива невероятни възможности, че просто не мога да си представим още. Те първа следващите години ще започнем да виждаме резултатите, които изкуственият интелект в колаборация с наистина добри художници и дизайнери ще даде. Може би се отразил повече на художниците, отколкото на дизайнерите, но със сигурност за дизайнерите е най-хубавото нещо, защото не всички художници са дизайнери и не всички дизайнери са художници. И това, помагайки повече с рисователната част, дава неограничени асети след това на дизайнерите. Примерно, аз не съм художник по абсолютно никакъв начин, но съм някакъв много новиз дизайнер, т.е. мога да се оправям, като ми трябват някакви дизайнчета. 6 месеца не съм дал една стотинка на художник. А давах много пари на художници преди това. 7 месеца. От август. Да, и сега май даваш всеки месец по 60 лева. Да, но ги давам на Midjourney. Да. Направи ли ти хубав портрет? Направи ми. С 4 преднизовано, да. Няма значение. Аз ако трябваше да го направя този портрет, значи щях да запиша курс. Више, втори курс, да практикувам, да вкарам 25 000 часа от живота си и нямаше да го направя толкова хубаво. Нямаше да го направя. Не знам, не знам за твоите способности, но... Доста накадърен. И аз, ясно казано. Хич не му бива. Да живеем Midjourney. Последни думи? Нещо, с което искаш да бъдеш запомнена във веки веков? Ох, това е много трудно. Ами... Колкото нищебата е. Колкото нищебата е! Да. Къде бихме могли да те последваме, за да научим повече за теб и да проследим твоето кариерно развитие? Twitch.tv, наклона черта? Atempi. Instagram.com, наклона черта? Atempi.dona. Atempi.dona. Да, защото някой ми беше взел името. YouTube? Atempi просто. Много добре, всичките линкове на Atempi са долу в описанието. Гледайте ни другата събота в Mainchek, за да разберем откъде всъщност идва Atempi. За да разберем на колко години всъщност е тя. Не шегувам се, затова трябва да и донетнете на стрим. А вчера видях, че си махнала това. Ейче ревю до нещо. Никой не дава пари. Да, и затова го направи за PSU. Защото е за PSU. Поне имам чувство, че хората просто някакво като тя иска само да събере нашите пари и е някаква такава голд дигърка. Get that bread girl, gaslight gatekeep girl, boss. С най-голямо удоволствие, както винаги за вас бях Преслав Трит Иванов. Мачкайте тази питка и до скоро. Чао-чао.